Здравейте, драги зрители на YouTube. Аз съм Америка и тук с мен е Crazy Snake. И играем сезон 1, епизод 2 в PvP Boss. Само да знаете, клипа е нагласен на не знам колко минути беше. И отивам при Crazy да му помогна. Само моля ви се, напишете в коментарите, че името е такова тъпо, защото знаете какво значи това. Нали? И някой ме тепа и някакъв, който е изпил току-що легендарка, ще ме убива. Помощ! Help me! Аре бе, и то ли е скак, бе? Колко хора са скак в този сървър, бе? Тепам го отзад! Тепам го отзад, бе! На малко кръв съм! Някакъв джул ме цепи, майна. В тези сървъри са ой. Палай! Аз играя на едно! Верно ли? Да, после ще снимам едно в едно, да знаете. Да знаете, че едно в едно е интересно. Обаче аз падам винаги от Crazy Snake. Той е много добър. Брат. Стигнах на остров. Сега ще видя каква беше табелката, за какво. Да, това беше за стикове. Чакам да най-важно. Абонирай. Гледайте и клиповете на Crazy Snake. Аз не мога да си взема легендарката. Да, точно това трябваше да се случи. Да не можеш да си изядеш легендарката. Мале, човек, аз точно си играя и това намери. Аз ще умра от огън. Това е най-хубавото нещо. Това е респект. Смисъл от огън, нали, тук на спавна има огън. Бериш брода. Идвам. Опитвам се кача и паднах. Чук, супер. Имам още един шанс. Yes, почти дойдех. Гледай само къв джъмп. Аз имам 72 кила. Откъде къде? Гадост. Как паднах? Човек, и аз паднах. Аз умрях. Добре, човек, идвам. Само да... ти си бил мъртъв. Човек, чекай, нека да скочим заедно. Той е почти с моят скин. Обаче е жена. Как не я е срам? Нали? Ако искате да играете с нас, гледайте клиповете всъщност и на Crazy Snake и ако обичате... Аз съм си казал, за стотния клип. Мраза ги хакерчетата. Аз ще се кача на остров, чули? Аре, бързо гледай! Кой те кил? И мен ме килна. Защо не ми каза, че идва към нас? Не знам, аз дори не го видях. Дай, не можеш да го разсееш, аз да отида да джъмна и да се тъпа при мен. Не мислете това за нубско, че си пращаме тъпа, за да учаме на островите, защото е позволено. Да не си помислите, че играем... Не мога да си взема легендарката. Супер! Ти си без каска! Верно ли? Помощ ме, пази ме! Не мога да се занимавам с някакъв Давай, мен ще ма типа някакъв тук. Обаче... Супер, разсей ги. Пасе, той ще го убия. Той е с хак. Не. За теб е, на мен не ми трябва. Колко човека на мен влизнаха? Не знам. Аз скочих и паднах. Само това знам. Умирам. Айде, стига. Аз после ще проверя дали са ми гледали клипа вчерашния, който качих. Да видим ли?
После ще видим. Я виж дали си имаш. Кажи ми, ако съм без каска, моля ти се. Че тук разчитам на теб. Айде, пази ме да джъмпна. Чули? Покри ме само за да... Мале, някакъв тук ме бит. Бутна. Битна. Падай! Накарах един да падне и сега мен ще ма килнат за това. За дет го накарах да падне. Не е ли тъпо? Ти караш човек да падне и теб ще килят. Според мен е много тъпо. То бразилски сървър е готин, обаче па някои от джъмповете са просто невъзможни. Нали? Какво става? На мен ми цепише, но после ще видя. Опа, чакай. Добре. Ам, хапнах легендар. Какво трябва ли ти помощ? Ако минеш джъмп ми, кажи help me. Някакво негърче, тук ще ма цепи. Ще та кила, бе. Айде ба. Айде да го видим то. Ага. Ама аз си вземам с каката пич. Да. То е с хак. Да, чудесно. Аз обичам най-много хората с хак. Аз ги обожавам. Убих го! Един диамант, че ме наспална. Аз съм тук с лъски. Плако. Бързо пиши! Оттепаха ме. Скачам. Долу. Бързо, приеми ми. Yes, на остров ли сме? Чакай. Трябва да се насоча. Мръдни се, молите се. Ай, на едно купче сме. Да го скочна, да го скокна ли? Готово. О, може ли да се чупи? Ама какво ли ще взема? Ще търсим ли? Ел тук от недъра какво? Супички! Къде са? Не, Наско. Само да си тъпа при мене. Уидъра! Какво? Уидъра! Тук има уидър. Верно ли? Айде да отидем. Чакай, трябва да си взема супички за изпът. Ще ти взема и на теб, че нямам оръжие и все пак. Нали? Добре. Ще взема цел един ред. Чакай. Хоп. Айде. Опа, ти падна ли? Не. Не. Пушенки! Намерихме пушенки, дами и господа. Опа, по-скоро фенове на YouTube. Изнете, това ми е втория клип и не съм свикнал просто да влекам, дами и господа. Чакай, аз малко така ще съм. Така ще се пораздвижа. Пазиме да не килнат, аз трябва да се оправя. Това е най-готино ни джъмп, нали? Това е най-развития ни джъмп. Я чакай, стой тук! Абе, я ще се бъгна. Добре, чакай. Хоп. Добре, айде да... Може да се седне тук! Хом! Да? А полшанките за какво са? За да тичаш бързо! Ти падна ли? Да. Спокойно, аз съм жив. Чакай, аз си сетна хом. Аз съм си седна. Сет. Хом, Аре. не. Тицкай. Мале, със. Ще се казва. Yes! Сетнах си хом. Леле, много як човек. Да, бе. Аз се опитвам да... Да, имаме безкрайен източник на полшанки. Да, бе. Ама супите не ни трябват иначе, според мен. Може да ни потрябва по някой път. Някой сам. На полшанките ще е просто... Не, как паднах? Мале. Бех на едно купче, човек. Или на две, не знам. Долу.